Много отдавна, насред една зима, когато снежинките се сипали като перушина от небето, млада кралица седяла в покоите си до прозорец с рамка от черен абанос и бродирала. Докато шиела, поглеждала навън и неволно си обола пръста. 3 алени капчици кръв покапали на снега, а червеното тъй прекрасно седяло на снежната белота, че тя си помислила: ах, да имам детенце, беличко като сняг, с блузки алени като кръв и косица черна като този абанос. Скоро кралицата родила дъщеричка, бяла като сняг, с блузки алени като кръв и косица като абанос. Затова я нарекли Снежанка. Но не щеш ли, после майката починала. Минала година и краля се оженил за друга жена, която била невиждано красива, но тъй надменна и горделива, че не можела да понася друга да я засенчва по красота. Новата кралица имала едно вълшебно огледало. Тя често сядала пред него и питала: огледалце на стената, коя е най-прекрасна на земята? И всеки път то отвръщал: чудно хубава кралице, като твоята красота няма друга по света. Чуела ли тези думи, тя оставала доволна, защото огледалото винаги казвало истината. Но малката Снежанка ден след ден растяла от хубава по-хубава, умайна като летен ден и по-красива даже от кралицата. И когато веднъж кралицата попитала огледалото: огледалце на стената, коя е най-прекрасна на земята? То отвърнало: До вчера ти, кралице, беше първа хубавица, но в дивна красота палата засия малката Снежанка, стократно по-умайна от всички на света. Тези думи тъй разгневили кралицата, че направо прежълтяла от завист и яд. От този час нататък, щом видела Снежанка, сърцето й се вкоченявало и със всеки ден намразвало момичето все повече и повече. Накрая извикала придворния ловец и заповядала: отведи момичето в гората и я убий. Покорният ловец отве момичето в гората, но щом измъкнал ножа, тя се разплакала и замолила: ах, добри ловецо, пощади ме, ще избягам в дивата гора и никога няма да се върна. Тези думи смекчили сърцето на ловеца, пък и съвършената й красота го трогнала дълбоко. Съжалил я и си рекал: бягай се сили, клето дете. И в този миг край тях притича млад глиган. Ловецът се прицелил и го убил. После извадил черния му дроб и го занесъл на кралицата като доказателство. Горкото дете останало само в огромната гора, без да знае на къде да върви. Хукнало като лудо през острите камъни и бодливите драки. Тичало, докато краката му до край премалели и взело да се смърчава. Тогава измежду дърветата се привидяла малка каштурка и момиченцето влязло вътре, за да си почине. Там всичко било мъничко, но удивително спретнато, уютно и изящно. В средата стояла мъничка маса и 7 малки чинийки. До всяко имало лъжичка, нощче и виличка, а също и 7 мънички чашки. До стената били подредени в редичка 7 малки легла, заслани с белоснежни чершафи. Снежанка била и гладна, и жадна, хапнала по малко хляб и зеленчуци от всяка чиника, пинала по капка-2 вино от всяка чашка, защото не искала да лиши никой от цялата му вечеря. А после, понеже била смазана от умора, легнала в едно от малките легла и заспала. Когато паднала нощта, в каштурката се върнали нейните обитатели, 7-те джуджета, които копаели злато в планините. Първото джудже попитало: кой е сядал на стола ми? Второто: кой е ял от чиниката ми? Третото: кой е чупил от хляба ми? Четвъртото: кой е ял от вечерята ми? Петото: кой ми е пипал лъжичката? Шестото: кой е рязал с ножа ми? Седмото: кой ми е пил от чашката? Тогава джуджетата видяли заспалата Снежанка в едно от леглата и всички се смаяли. Мили Боже, захкали те. Вижте само какво красиво момиче. Не толкова се зарадвали, че изобщо не искали да я събудят. Щом пукнала зората, Снежанка се събудила и много се зарадвала, когато видяла 7-те джуджета. Те били мили и дружелюбни. Попитали я как се казва. Тя отвърнала: Снежанка. Защо си дошла от дома? Попитали те.
И тя им разказала как нейната мащеха искала да я погуби, а ловеца я пожалил, как цял ден тичала в гората и накрая намерила тяхната къщичка. Щом свършила, джуджетата предложили: "Ти съгласна да шеташ и готвиш, да миеш и чистиш, да правиш леглата, да плетеш и да държиш къщата спретната, може да живееш с нас и нищо няма да ти липсва." "Да," отвърнала Снежанка, "съгласна съм и много ви благодаря." Тя останала да живее при тях и усърдно се грижила за цялата къща. Сутрин джуджетата отивали в планините да търсят злато и сребро, а вечер се връщали вкъщи и вечерята ги очаквала. Кралицата, понеже мислела Снежанка за мъртва, вярвала, че пак е най-красива на света. Затова един ден седнала пред огледалото и го попитала: "Огледалце, огледалце на стената, коя е най-прекрасна на земята?" И то отвърнал: До вчера ти, кралице, беше първа хубавица, но сред горската дъбрава при седемте джуджета Снежанка засия стократно по-умайна от всички на света. Този отговор направо я стъписал. Но добре знаела, че огледалото никога не лъже. Разбрала, че ловеца я е измамил и Снежанка още е жива. Мислила и накрая е измислила как да я погуби. И ето какво направила. Чернила лицето си, се преоблякла като жената на стария продавач. Станала напълно неузнаваема. Маскираната измамница прекосила 7-те планини и стигнала до каштурката на 7-те джуджета. В кошничката си носила красиви червени ябълки, но една от тях била отровна, която смятала да отрови бедното, нищо не подозиращо момиче. Отвън тази ябълка изглеждала неустоимо червена. Щом я видиш, веднага ти се прияжда, но хапнеш ли я, умираш. Злата кралица сваряла момичето пред къщата на джуджетата и казала: "Мило момиче, продавам сочни и вкусни ябълки. Купи си една." "Не," отвърнала Снежанка, "не мога нищо да взимам от непознати." "Какво? Да не мислиш, че са отровни?" засмяла се старицата. "Виж, сега ще срежа ябълката на половин. Ти хъпни червената, а другата е за мене." Но ябълката била тъй изкусно направена, че само червената част била отровна. На Снежанка много и се доискало да опита от разкошната ябълка. И щом видяла старицата да яде, протегнала ръка и взела отровната половина. Едва хапнала и се простояла мъртва на пода. Кралицата я погледнала със светнали очи, и смяла се лудо и възкликнала: "Бяла като сняг, червена като кръв, черна като лабанос." Когато седнала отново пред огледалото, попитала: "Огледалце, огледалце на стената, коя е най-прекрасна на земята?" То отвърнал: Чудно хубава, кралице, като твоята красота няма друга на света. Най-сетне завистливото й сърце намерило покой, колкото и едно зло и завистливо сърце изобщо може да намери. Когато малките джуджета се прибрали вечерта от дома, заварили Снежанка мъртва на пода. Тогава я положили на смъртно ложе, насядали край нея и 3 дена 7-те джуджета плакали и оплаквали безспирно. Приготвили се да я погребат, но тя все още изглеждала като жива и даже розовите й буски не избледнявали. Затова си казали: "Не може да я заровим в черната земя." Джуджетата направили от планински кристал един прозрачен ковчег, за да се вижда от всички страни, и със златни букви изписали името й. Дълго време Снежанка лежала в ковчега без да се променя. Приличала на заспала, защото още била като сняг, а буските алени като кръв и коси като абанос. Веднъж един кралски син замръкнал в гората и останал да нощува при джуджетата. Там на планинския връх той видял ковчега, положената в него чудна хубавица, и прочел златния надпис. Гледал я и накрая покорил джуджетата. Дайте ми този ковчег, ще ви платя колкото искате. Те отвърнали: "Не бихме го продали за всичкото злато на света." Тогава ми го подарете, Отвърнал принц. защото не мога да живея без Снежанка. Ще я почитам и обичам като твоя любима. Тези думи тръгнали джуджетата, съжалили го и му дали ковчега. Принца отворил стъкления пак и целунал Снежанка, а тя мигом отворила очи и питала: "Мили Боже, къде съм?" Преливащ от радост принца възкликнал. При мен Разказал и какво се било случило и накрая завършил с думите: обичам те повече от всичко на света. Ела с мен в бащиния ми дом и стани моя жена.
Снежанка приела и тръгнала с него. Щом пристигнали, двамата се венчали в нечува разкошие и великолепие. Безбожната мащеха един ден пак седнала пред огледалото и го попитала, Огледалце, огледалце на стената. Коя е най-прекрасна на земята? а той отвърна. Та вчера ти кралице беше първа хубавица, но с дивната си красота младата невяста засия, стократно по-умайна от всички на света. При тези думи злата жена изкрещяла страховито и така побесняла, че хукнала на някъде и никой повече не я видял.